Как да вземем правилните решения в личния и професионален живот, как да изберем правилно къде да инвестираме. А какво е инвестиция в себе си? Може би отговорите на тези и други въпроси ще се опитат да открият бизнес клуба на Софийския университет в едно ново събитие. Семинарът "Как да инвестираме разумно". Той ще се проведе на 26 март от 14 часа в заседателна зала 2 на ректората на Софийския университет. Подробности за това събитие ще научим от първия ни събеседник в студиото днес, председателя на бизнес клуб Софийския университет Мехрибат Моллова. Здравейте и добре дошла в нашето студио. Здравейте, добро утро. Добро утро. Как възникна идеята за този семинар? Всъщност идеята възникна по време на дискусии с наши колеги, които се бяха върнали от бригада в Америка. Имаха някакви спестени пари. Не голяма сума, но в същото време недостатъчно малка, за да я изхарчат просто така. Много от тях се чудеха къде да инвестират, дали просто да си сложат парите на депозит в банка или да започнат собствен бизнес. И оттам се появи идеята, че всъщност студентите нямат богата финансова култура и не знаят какво да правят с личните си финанси. Целта на нашето събитие е да им помогнем, като им дадем някакви насоки за това. И всъщност оттам се роди и самото заглавие "Как да инвестираме разумно". Да, дали да направим всъщност за какво да похарчим парите си, дали просто за купони или да направим нещо по-смислено с тях. И вие какво препоръчвате? Според мен трябва да се инвестира. Дали аз лично бих инвестирала в себе си. Но въпрос на гледна точка и на това какво искаме да постигнем, или дали да увеличим парите си или да се развиваме ние самите. Към кого е насочена тази проява? Само към студентите? Насочена е главно към студентите, но в крайна сметка всеки човек има нужда да знае как да инвестира разумно, така че всеки е добре дошъл, без ограничения във възрастта. Могат ли да се включат студенти от други университети? Със сигурност да, вече имаме заявили участие от почти всички университети в София. Събитието е напълно отворено и безплатно за всеки, който проявява интерес. Както и хора, които давна са излезли от университетските среди. Със сигурност, да. Добре, основната цел, която искате да постигнете с тази проява? Студентите, не само студентите, всъщност да бъдат гости, да получат финансова култура, да могат да управляват личните си финанси по-добре и по-ефективно. Знаем, че ще имате и специални гости по време на тази среща. Да, наши гости ще бъдат Севдалина Василева, която е управител банкиране на дребно на водеща банка в България и ще представи възможностите точно за депозити, дали си заслужава, при какви суми. Друг наш гост ще бъде Георги Горгиев, който се занимава с инвестиции на борсата, фондова, българска и не само, което пък е друга възможност, дали да закупим някакви акции, дали сумата, с която ще ги закупим, е достатъчна, има ли смисъл изобщо. И третият ни гост е Зорница Стефанова, която е сертифициран коуч и има различна гледна точка за инвестициите и тя всъщност ще ни разкаже как да инвестираме в себе си, защо да го направим и как това ще ни бъде полезно, за да успеем. Светът продължава да усеща последиците от финансовата и икономическа криза. Считате ли, че възможностите за инвестиции в различни сектори всъщност са доста ограничени днес? Смятам, че има възможности за инвестиции, особено в България има доста ниши, които още не са засегнати. Така че има какво да се развива и доказателство за това са многото стартъпи, които започват в момента и са доста успешни, така че определено има къде да се инвестира. Имате предвид стартиращ вид бизнес? Да. А кои сектори се очертават като перспективни според вашите наблюдения? Доста се инвестира в образованието и малко по-различната форма на образование, която да привлече поначало учениците, в последствие и студентите. Освен това, IT сектора страшно много се развива. Всичките приложения, които се правят за телефони, са един много добър бизнес и в същото време инвестиция, която не изисква много начален капитал. Има ли грешки, които се допускат при инвестирането в финансов капитал или пък в човешки ресурси? Според мен грешката е недостатъчна информация на самия човек, който прави инвестицията. Той трябва да е наясно какво прави, защо го прави, докъде ще стигнат целите му и трябва да познава достатъчно компетентни хора, които да го съветват през целия процес на инвестицията. Една от посоките в предстоящия семинар е личностното развитие, за което споменахме. А по какъв начин бизнес клуба помага на своите членове и въобще на студентите във връзка с тази посока? Бизнес клуб е студентска организация на Софийския университет, която цели да свърже студентите с бизнеса, тъй като такава връзка липсва в момента. Ние самите се развиваме вътре в клуба, бидейки част от екип. Работим сами по проекти, управляваме се сами, въпреки че все още сме студенти, финансираме се сами,
сблъскваме с всички препятствия, с които една истинска компания се сблъсква. Правим си вътрешни обучения, които да развиват членовете ни, но освен това организираме различни обучения, които са отворени за всички, както е в случая с семинара утре, тъй като искаме да помогнем на всички студенти и да им представим една по-различна гледна точка, за да се докоснат до реалния бизнес, а не просто лекциите, които получават в университета. Какъв вид дейности всъщност развивате? Организираме обучения, състезания за студенти, които са зададени от бизнеса проблеми, те трябва да ги решат. Организираме срещи между успешни бизнес лидери в България с студентите, на които студентите получават съвети за това какво да направят, по коя пътека да поемат и как всъщност да се развиват сами и да бъдат успешни в България. Можем ли да кажем, че членството в бизнес клуб на Софийския университет Свети Климент Охридски дава възможност и гарантира до известна степен реализацията, бъдещото кариерно развитие или стаж на своите членове? Със сигурност получаваме много добри възможности. Имаме страшно много контакти. Покрай работата с проектите се запознаваме може да се срещнем с който си искаме в България накратко. Опита ни показва, че всички, които са били членове на бизнес клуб, тъй като имаме информация за вече умни членовете ни, са на мениджърски позиции. Било то в България или чужбина. Какъв е общия брой на членовете и на тези алумни? В момента сме 25 активни членове, а умнитата са около 100. Но пък вероятно привличате нови членове към вашия клуб. Да, всяка година имаме прием на нови членове, всяка учебна година, който има желание, се провежда кратка среща, интервю, на което всъщност не изпитваме, а разбираме какво иска да получи човека, за да знаем как можем да му бъдем полезни. Какви изисквания поставяте пред един кандидат? Единственото, което поставяме, е да е мотивиран и отговорен. Само това? Това е достатъчно, за да направи в последствие много повече неща, както за клуба, така и за себе си. Създаването на подобен род клубове в различни висши учебни заведения означава ли, че трябва да се създаде мрежа от такива клубове и доколко вие партнирате с аналогични организации от други висши учебни заведения в столицата или страната? Партнираме си с всъщност почти всички университети в столицата, освен това с университетите в Пловдив и Варна. Малко ни е трудно да организираме събития заедно извън София, тъй като местоположението не го предполага, но имаме онлайн състезания, в които всеки от България може да се включи, тъй като няма нужда физически да присъства тук. Определено има нужда от такава асоциация, която още не е създадена, но университетите работим заедно и всички студентски организации целят едно и също, то именно е да помогне на студентите да се развиват извън академична среда. Помагайки си, ние го правим по-успешно. Говорим до тук за бизнес, за различни сфери на икономиката, но в крайна сметка все пак едно от важните звена в живота ни, това е и културата. До каква степен общувате с културни организации или пък съответно консултирате подобен род културни прояви, дейности, които предстоят или пък са в някакъв начален етап? Винаги сме готови да подкрепим чисто промоционално, да помогнем с организацията. Дори в момента работим по проект с една маркетингова агенция и СОС Детски селища България, като им помагаме те да развият собствена стратегия и да се популяризират. Освен това работим с други организации с идеална цел, които целят да привлекат студентите, за да могат да се развиват те самите и ние винаги сме отворени да им помагаме. И като говорим за инвестиции, инвестицията в култура, разумна и... Със сигурност, да. Разумна инвестиция. Добре, въпреки всичко. Какво да очакваме от тук нататък от Бизнес клуб Софийския университет? Бизнес клуб в момента е в доста активен сезон, така че след събитието утре, почти всяка седмица до края на април имаме интересни събития. Освен това, в момента тече регистрацията и за най-голямото ни кейс стъди състезание Фирма 5. За всички, които проявяват интерес, на сайта ни и на Фейсбук страницата ни винаги могат да намерят актуална информация за всички възможности. Потърсете Бизнес клуб Софийски университет. Това ни съветва Мехрибат Малова, председател на клуба. Благодаря за това участие. И аз благодаря. И пожелавам успех утре на семинарът "Как да инвестираме разумно", 26 март, 14 часа, заседателна зала 2 на ректората на Софийския университет. Побързайте да се регистрирате, защото местата са ограничени, но пък проявата е безплатна. Така че възползвайте се от тази възможност. "Как да инвестираме разумно", утре от 14 часа в зала 2 на ректората на Софийския университет.